Иван, давай, давайте. А ж помня. Няма, бе, няма, бе. Нов предно. Нов предно стъкло. Само на един видяхме, че му дължа, като и въжете вътре при него. Дай смелото, он сам става плитко. Няма, бе, няма да потъне. Дай то насам става плитко, е! Абе, насам става плитко, дай, бе! Ама прудва, бе, поне! Ама, бе, много ясно, да, нека си! Имате ли нещо в багажника? Поне прудва, бе! Багажника има нещо! Багажника има нещо!